Hotspot. Здрасти, това е Hotspot Посетите ви, как се казвате? Анжелика. Вово съм. Коя песен си избрахте? Private Love. И кого ще поздравиш нея? Злати и Ники. И тебе. Вие гаджета ли сте? Ми не, приятели. Защо? Еми, защо? Защото така не е по-ху. Ага. Добре, имате ли гаджета също? Аз имах до преди 3 седмици. И? Е, ни? Вече нямаш. Вече няма. Го поздравиш ли? Не. Възскоро не. Специално не си поздравен. Специално не. Hotspot.